И какво става, хора? В днешното видео ще правим бисков крем. Който не знае какво е бисков крем, ето го, ето тук. Ето го. Сега ще го направим. Ето, в това. Първо да се преоблича, защото не искам си цапам да ни интересува. Хора, преобляках се. Ще ни трябват ето такива бисквити. Аз си взех две, за да може като си направя бисковия крем, да си топа в крема. Той вече ги отвори, защото ние взехме две и той отвори едната. Трябва ни ето такова кондензирано мляко. Сега още неща. Трябва ни какао, захар, сол и прясно мляко, което сега не съм взел. Започваме. Сега, кои съставки трябва да сложим първо? Първо сухите съставки. Браво, да, сухите. Ние на този етап няма да сложим всички бисквити, за да може да се разбие хубаво, защото едната е много голяма. И да, айде започваме. Ние сега сложихме малко, после ще сложим още и така добавя. Айде. Сега ще бъркаме, докато не стане на брашно, но първо ще сложим сол и захар. Нали, Криси? Да, айде. Хималайска сол. Хора, също така забравихме още една съставка. Това е маслото, за да стане по-хубава консистенция. Ние маслото си го взехме такова. Има принцип, трябва на купче, ама и на такова да се свърши работа. Айде започваме да бъркаме. Трябва една щипка сол, аз ще сложа така сол. Ето солта. Сега и захар, но захар слагаме две щипки. Какао после. Ето, две щипки слагаме захар. Готово, захарта. Затварям. И сега бъркаме, докато не стане на брашно. Айде, сега ще се видим. Айде, хора, сега ще сложим още бисквити с брат ми. Така. Айде, Криси, чай да го отворя. По една бисквита. Е така, трошим я първо на две. Хващаме ги е така. На три части. И така на две и е така после пускаме. И така продължаваме с всички бисквити. Не бак всички, половината. Да. Аз ще кажа кога да спрем. Ето. Така. Последната Кристияния слага и стига толкова. Слага ли? Ай, стига толкова, Криси. Сега това да го почупа. Ай, почваме пак да бъркаме. Служихме още половината. И сега пак пред вас ще слагаме още. Процедираме по същият начин. Ето. По една взимай, по една. По една, по една, по една, по една, по една. Колко пъти да го кажа. Винаги в клип, който участва Кристиян, ме ядосва. Ето, видиш ли защо не? Ако още един път сложиш, вече ще набия. Ще му набия? Да. Айде, хора. Сега пак ще бъркаме. Айде. Чайде само да спрем. Хора, толкова прах е достатъчно. Сега слагаме течните съставки. И сега слагаме една много вкусна съставка. Кондензираното мляко. Аз избрах това, защото това имаше. Слагаме половината. 100-150 грама кондензирано мляко, демек на половината. Да, ето толкова кондензирано мляко. Мисля, че е достатъчно. Сега ще го разбъркам и после ще сложим и течно, нормално мляко. Вижте просто колко течно стана. Айде. Сега ще слагам и нормално мляко. Дайте една така чашка. Ще сложим и нормално мляко. Дори може 2-3 такива чашки, не знам. Ето. Нормално. Може ли аз да го сложа? Да, ето. Нормално прахи мляко и сипи го вътре. Супер, супер. Махни го сега. И сега, чакайте. И сега продължаваме да бъркаме. Хора, още не е готово, но сега ще сложим какао, след малко, още не. Сега слагаме маслото. Масло Две трябва. Една и половина ще сложим ние. Ето, 2,5. Това. Почваме да бъркаме. Сега, хора, ще сложа още съвсем малко нормално мляко, защото иначе стана много нетечно, гъсто такова. Ето на половината чашка, чайте. На половината чашка ще сложим
Абе как го пробвам? Ето така. Нормално мляко, ако стане много рядко, слагам още кондензирано и става още по-гъсто. Айде, почваме. Сега, хора, ще сложим какао, за да стане по-вкусно. Слагаме какао. Какао не знам колко трябва и аз. Слагам на око. Горе-долу, ето толкова. Ако не стане, сложим още от другите съставки. То няма повече. Има. И аре, чао. Хора, готово е. Сега го вадим и ще го пробваме. Айде. Аре, хора, сега ще сипим в една паница да го пробваме. Да пробваме. Ето. Леле. Готово? Леле. Така. Консистенцията му е много хубава. Аре, хора, сега ще го пробваме. Ето, вземем си една лъжица. Много е течно. Много. Според мен стана много хубаво. Пробвайте го у вас. Чао, хора. Това беше. Те може и да